Урзула Хайнцел, заместник директор на дирекция Югоизточна Европа, Централна Европа, ОНД в Баварското държавно министерство на економиката, инфраструктурата, транспорта и технологиите, съобщи, че в икономическо отношение Бавария е третата по значение федерална провинция в България, след Северен Рейн, Вестфалия и Баден-Вюртемберг. Тя отговори на въпрос в кои икономически сфери са вероятни баварски инвестиции у нас. Тези сфери на компетенция, които биха били интересни за съвместна работа с България, liegen unseres Erachtens im Bereich Energie, Umwelttechnologie, Logistik. В сферата на енергията, на технологиите за опазване на околна среда, различни технологии. In der Bauwirtschaft und im Maschinen- und Anlagenbau. Както така в строителството и в машиностроителството и строителство на съоръжения. През 2012 година търговският обмен между България и Бавария достига 783 милиона евро, което е 16% от общия търговски обмен между България и Германия. Отчетен ръст от 136 милиона евро спрямо 2011 година, коментира председателят на Българо-германската търговска камера и представител на Бавария в България, доктор Митко Василев, според когото е време баварски фирми да създават свое представителство в Стара Загора и региона. Домакинът на срещата и председател на Търговско-промишлената палата Стара Загора Олег Стоилов посочи, че форумът е от изключително значение за местния бизнес. Мисля, че тази среща е изключително важна на старозагорската икономика. Да намерим възможности да представим потенциалния старозагорски бизнес с възможности за кооперационни търговски връзки чрез баварското представителство, чрез българо-германската търговска камера, да намерят своите партньори, своите кооперационни връзки. Кристине Хамерих от економически отдел на посолството на Германия у нас подчерта, че информационната среща представя добра възможност за запознаване с състоянието и потенциала на старозагорския бизнес и за създаване на условия за засилване на интензитета на двустранните търговски отношения.